Хаспел – машината, за която никой не говори, но всички тайно разчитат на нея. Да, знаем, Крана е звездата на строежа, вдига големи неща, прави впечатление, гледа отгоре. Истинско величество. Но я се замислете, дали всяко малко нещо трябва да минава през негово величество Крана. И още, колко ще е хубаво, ако не изграждате допълнителни площадки на всеки етаж, защото с Крана не може да разтоварвате където и да е. Кофа лепило, кофа шпакловка, куфар с инструменти, Крана няма да се занимава с тях. А Хаспелът, той е скромен, но работи неуморно. Нагоре, надолу, качва, сваля, пак качва. И не само дреболии, цели палети с тухли, торби с цемент, гипс, всичко отива където трябва бързо и безопасно. С Хаспела усилията отпадат и всичко върви по-гладко, спестява време, пести сили, намалява риска от инциденти и най-хубавото – не мрънка. С него работата върви по-бързо, по-безопасно и по-организирано. Хаспелът не е екстра, той е задължителен, ако искате строежа да върви като по конец. Осигурете си Хаспел и строителството тръгва нагоре. Буквално и метафорично. Свържете се с нас още днес.